на едноминутни серии, защото народ се го правя на максимално HD. Ма за какво ти е на минута? Ама не, аз просто ги сглобявам и ги пускам, значи който иска да преброи на колко. Но аз така си ги броя. Знам ширината, тук, и знам скоростта им около 4 км в час. И знам горе-долу на най-плътното са 15 човека. И има в началото рядко и после рядко. И така изчислявам дали сме близо до 10, близо до 15, близо до 20. Добре, даже е супер. А ти видео правиш? Да, сега в момента това правя. Аз това се забавлявам да използвам. Това са техники за броене на ята. И на тълпи също. Изчисляваш една площ, слагаш един човек на квадратен метър, ако се движат в някаква скоростта, с която се движат, и казваш между 10 и 15 хиляди. Има грешка вътре. Защото ето сега